Значи, повечето тук знаят някои от сестрите от един месец за кадър много ме болеше и просто не може да вдигна Библията си. И слава на Господа, сега слезе в топлина и ръката ми се клич. Я да видим, може да вдигнеш моята Библия. Я. Слава Исус! Продължаваме нататък, продължаваме силата на Бога. С тебе става нещо. С тебе става нещо, ела. А нека някой да пренести това да не пречи тук. Човек, сега трябва да се помолиме за него. Преместете това. Дигни ръце към Господа. Алелуя, Господи, имаме нужда от Твоята благодат и сила. Имаме нужда от Твоята благодат и сила. Твоята благодат и сила. Нещо става с тебе, нали? Силата на Бога върху тебе. Знаеш ли какво става? Не знаеш. Огънят ти върху нея, Господи, освободи. Господ освобождава. Виж ли Бог? Силата на Бога върху нея освобождава. Благодаря ти, Господи. Това са емоционални болки и рани от миналото. Благодарим ти, Господи, от 10-те години. Благодарим ти, Исус. Силата на Бога. Нека да отдадем слава на Господа Исуса. Алелуя, алелуя. Господи, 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 ти случайно ли си тук? Да. Случайно, добре. Алелуя, слава на Бога. Какво става? Ела сега, сестра. И ти ела сега. И ти ела. А така. Ако някой е видял, че болестта я няма в тялото му, ако усещаш, че нещо става в тялото му, кажи. Ела сестра, да чуя. Благодаря на Бога. Какво става? Боледувам дълго време от фиолетроп. Вече ги няма болест, болките. Трети път повтарям премония. Абсолютно изчезна всичко. В гърлото ми не можех да дишам. Дишам свободно. Много ми е хубаво на главата. Все едно, че се събуждам от сутринта. Пълна съм със силата на Святия Дух. Алелуя! Слава на Бога! Ако ти не споменам, по интернета си люди го намерим. Испания още. Чакай. Бързаш. Чакай се. Значи, ние чакаме. Това е голяма работа сега. Значи, тук имаше нещо от черния дроб ти. Корема беше така, сега вече. Сега спада корема. Слава ли Бога? Болки няма. Корема от слава. Абсолютно. И болките в черния дроб ги няма. Ти каза, че си имала пневмония. Пневмония три пъти. И сега? Сега напълно ми е свободно и дишам спокойно. А сърцето? Сърцето абсолютно си, всичко ми е добре. А главата? Главата, всичко съм пипала, седата ми боли. Колената също ми боля. И колената те боля. Всичко се отиде. Всичко се отиде в името на Исус. Всичко се отиде. Сега, на кого трябва да отдадем славата? Слава на Исуса! Яки ще да чуя просто аз. Аз съм те виждал тебе. Благодаря на Бог, че като съм дошла на църквата, съм имала болки в тялото и в главата. Сега нямам никакви болки. Слава на Бога! Без Бог сме нищо на тази земя, братя и сестри. Бог върши чудеса с всеки един. Амин, слава на Бога. Я да видя къде те болеше тебе. Тук те болеше кръста и сега Господ направи така, че Бог е всичко. И цари ме съвършено. Слава на Исуса. Слава на Небесни и глава да ти си. И глава да ти си. Добре, слава на Бога. Продължавам да получавам изцеление. Като се върнах по стола ми, усетих как болката слезна цялата ми ръка. До тук и силни стръпки и вече е няма Бог. И също времено съм се молила сега, имам до там мъж, който си вкъщи не вярващи. Но аз вярвам, че Бог ще го изцели по мен сега. Ще отвори до тата му. Да бъде свободен мъжът и тиви, да бъде свободен, да почуе тиви. Вижте какво става, ела. Благодаря ти си. Вижте сега какво става. Сестрата даде свидетелство и веднага след свидетелството още едно изцеление. Ние побеждаваме дявола чрез свидетелството. Кажи се стане, какво става? Бог те благослови. За първи път усещам пълно съвършено здраве в тялото ми. Слава на Бог! Вярвайте и за съмнение. Благодарим на Бога. Даме ти слава и хвала. Нека да дадем слава, слава, слава.